Ела? Няма ръка. За шведски франко пада. И сега, дами и господа, минаваме от другата страна на булеварда. Има страшно много движение и задръстване, ще ни отнеме много време, обаче искам да проверим и другия инвалид, защото и той няма ръка, обаче се вижда тук нещо, може би трети крак ли има тук по тениската, не знам, сега ще го проверим и него. Скапам.